Костя! Здрасти! Как си? Аз съм... Извинявай. Но аз съм ти голям фен. Просто много съм развълнуван, направо не мога да повярвам, че те виждам. Благодаря ти, много ме радва. Много ме радва това. Белето си земя. Тя на една приятелка. Направо не мога да повярвам. Просто ми се разпиши на ръката. Милички, добре. Ема чихам калка. Ей, мерси ме. Ей, много се радвам, че много ми е неудобно така. Не, не, не. Виждате колко се радвам. Молеца, извинявай. Просто съм развълнуван за това. Има ли как да са... Само и да са инстаграм, нищо друго не искам. Аз ти предложих да си направим нищо. Селфи. Много по-добре, отколкото. Я. Много як става. Мале, направо ще ги скъсам моите. Ами, аз... Обаче, на живо малко по-пълен ми изглеждаш. Нали знаеш, че камерка така, че някой друго килце. Е, с колко камерите снимате, бе, брат? Еми, горе-долу 70-80 камери бях. Ау, човек, на последния турнир ли, бе? Направо... Ако искаш да не те задържам... Да, аз имам малко работа. Тенки, бързам. Човек, направо... Напълни оправи ми. Благодаря още наш, благодаря. Благодаря ти, я. За жив и здрав. Тенки, успех, успех и на тебе. Чао, чао. Ей, обичам те, обичам те. Пичаги, пичаги! Познайте с кой съм снимал, батко. А? Стефка Костадинов. Знаеш кога Стефка Костадинов, ждаме. Григор Димитров бе, човек, Григор Димитров. Дед ги би наред. Не, не, аз ба бия наред. Човека би на тенис. Сериозно, дай да видим, дай. Колега, ти на какво ти прилича? Подпиш, че май от Гришо, Гришо, Гришо. Я да видим. Скиве. А? Гришо, Гри... Абе, той не е Григор Димитров, бе. Патка, това е този бе футболиста и Ники Михайлов, бе. На нашите такъв Мики Михайлов ще даме Мики Маус, бе. Те са много прости. Гришо, Гри! Това е Даниел Петканов, лудия репортер. Как... Ти нормален ли се? Какъв Григор Димитров? Он е от брадъра ли? Това е Дани Петканов от... Ви брадъра, бе, батка. Те бе, човек. Кой ми се представя за Григор Димитров той? А, не знам. Кой ми се представя тази мишка, бе? Чакай малко, колега, чакай малко, чакай. Приятел, за толкова стъпли му имаш, а? Моля, смисъл? Какво смисъл, какво ми се представиш за Григор Димитров, бе? Глупости, аз съм Дани Петканов. Не, брат. Ти за мен си Дани Петканов. Другия път, като си помислиш да ме излъжиш, ма много добре, много добре. Това ти стига, бе. Ще ви дам ини биг брадъри. Биг брадър, а? Знаеш къв? Биг брадър ще дам, бе. Ей! На паркирали са, а? Да ти сера на колата, да ти сера. Ти си ебати паляка. Успокои ли се вече? Да, що? Малко ли ти беше? Шмат. Крайна сметка пък Радко ще я вземе за скрап.